Здравейте на всички. Добре дошли в новия ми блог. Днес има състезание на гребата и ще се опитам да направя нещо интересно. Венко, ти какво ще кажеш? Напрежението е голямо. Най-не е малко странно. Не малко, а много. Е, ги състезателите тук. Кажи, какво ще караш днес към? 500 метра. Да, да, ама. Как ще протече състезанието днес? Много тежко. Бати кавала, майна. Я кажи, ето го и нашия фаворит. Какво ще караш днес? 500 метра. Еми, надявам се да не съм последен. Вижи малко спортна зова, малко хъс. Ме сега ще ги отреп... Добре, тук имаме цензура. Колко часа ти е финал? 2 часа. Добре. Да, 2 и половина, нещо е такова. Подготвен ли си за състезание? Ами, в интерес на истината не. Защо? Ми направихме месец пауза след републиканското тази година и още ма тресе след тази пауза. Добре. Айде, ще гледаме и ще снимам. Айде бе. Абе, Венко, те днеска какви възрасти са? Деца, доколкото знам, юнош и младша и момчета. Защо? Защо няма старша тази година? Еми, така се реши за състезанието без старша възраст. Малко кофче. Поне ще гледам и сира, ако не е друго. Е, ако не е друго, да. Ела с номера, бе. Сега какво ще майсториш тук? Тъй като няма щипка на лодката за своя номера, както при онази там, бялата, точно кръгла. Трябва да се гласи по-българи. Не, 8 има, напротив. 5 има, няма. Има щипка, тук да. Няма. И тя да сложим на малкия номера с тиксо. Майстор Венко. Майстор Сличко. Имаш ли ключ да ми сложиш? Ключ. Айде до вечера с нас 22, бе. 22? Да. О, не мучам. Ние сме си направили резервация. Е, Нанчо, ако гледа клипа, благодарим му. Нане, благодаря ти. Горе, ти знаеш твоята лодка, коя ще. И какви дисциплини ще има, викаш? 500? Юноши, младша и деца. Да. Първо започваме с юношите, младша. На, те на 500 ли? То само юношите, младша ще бъдат на 500, момчета и деца ще карат 200 метра. А щафетата искам да снимам, тя ще е много интересна между другото. То до сега нямало. То на регата ще пиват никога. Да, ето пак срещнахме Иван. Кажи, какво ще караш? Каяк едноместно, едноместно и на щафети. И на двете? Да. Браво, в колко часа? Еми, първият на старт в 1 часа. Добре, ще гледаме и ще снимаме. Колко ще имаме старта? Няма да ги видим. Мога ли да ги зумна? Това са Мартин, Митко, Владо и другият Рочпилск. Акс. Топа, не мога да ги фокусирам. Аз ще... Абе, хора, обаче днеска нашите момчета не оцелиха много на време, защото духа и е много кофти. И... Излез им покажи за какво стана. Да, да. Не знам даже колко добре ще ме чувате по този вятър, обаче ще е много кофти днеска. И ние като едни истински спортисти седнахме на трибуните и ще гледаме състезанието. Смирихме се да сме прави и да, да поседнем малко. Между другото за първа година ще има, мисля, че Удей ви казах, щафета 4 по 200 метра. Жалкото е, че няма старша възраст, има само по-малките младши, които са 14, нали така? Да, нещо такова. 13-14 годишни и по-малките от тях, момчета да. Вече. Ще гледаме, ще има екшен. Днес е много кофти време. Щафетите определено ще са нещо интересно. Да, особено за 200 метра ще им пречи доста вятър. И не само, реално това е нещо, което за първи път се прави в ВВР в момента. И ще да. Е доста интересно, както на спортисти, така и на... Да. Кой ми звъни, бе? Ама то, знаеш какво замислят? Защото реално хората не се замислят, тия, които не са в канука яка, колко са 5 секунди разлика. Всеки като му кажеш, примерно, сколко губи това и ти като кажеш 5 секунди с много, и той ти вика, 5 секунди, нали, смисъл. А тук пред нас е друго смисъл. Главно 200 секунди има да направят първи лито, остават 6-7 някъде назад. Има и така моменти, които стотните са отважни дори в състезанията. И тук в България, нали, това е малко по-рядко срещано да две лодки да влезнат в една стотна. Нали, в една секунда, нали, стотните да са пределящи кой е първи, кой е втори. Аре бе, ти няма ли стартира? А, де. Е, сега ще се включим като наближат насам. Ето ги първите участници. Дигай, Радане! Е, твоята фаза къде да дигате с две серии? Оня много яка, не може да би са. Слави, какво ще кажеш? Ай, до вечера на новините. Готов се го фанали, мене. Айде, Мартине, айде! Хвала ме, заспава, гледаме! Ти бяхте малко! Така.
Любето избухна. Грамотъри като ни разбират те. Да. Е, тук сме с Иван и ходим по базата. Лайв реакция на клипа, не съм го гледал до сега. Да, и ако не сте гледали клипа, който снимахме предния път, ако имате време, отидете и го гледайте. Отидете наистина. Адски интересен клип. Да, аз си признавам лично, въпреки че знам за какво ставаше на въпрос, си го изгледах три пъти. И сега в момента той го гледа и да видим как ще му стори. Сигурно ще му хареса. И отиваме да видим другите момчета, така му минаха сериите на 500, нали така? Да, минаха сериите, знаеш, даже. Да, и чакаме после да снимаме финал. Сериозно ли това ще кажеш, какво е на камерата? Какво ти изписа на това? Ами, не знам защо ми спира автоматично. Продължавам се да изгледам. Да, той гледа клипа, който чухме. Буквално, не, наистина. Аз не очаквах да е толкова чайно. Аз мисля, че е някой как. Без метал. Да, никой не очакваше да е той. Всички толкова мен, но не съм аз. То става да правиш към си себе. Да. Ай, после да мога да хапам. Ами, ай си ли сцената? Да. Специално идвам. Тък му ще си карам пари в карата. Какво ще хапнем? Всичко. Ако остане време, нямаше да дам. А днеска обаче това си говорихме с групата, не нацелихте на време, има вятър. Мале, това вятър, човек. Може си. Не знам, аз не съм да се мога да нареда да спра на едно място на презентация. Маринчо? Да. Що ме така ще се постаря да ти напишеш колко блок после. Що ме 2 км, окей. Значи ще поводе, вече не знам за кой път камерата ми спира автоматично. Трябва да измислим нещо за кръвото, че страшната е работата. Значи аз дойдох да снимам, те ми намират работа. Аз ще дам пари, аз съм ти спонсор. Ще ти дам пари. Виждаш какво става, значи ще гледай какво става. Дай да видим. Дръскотинка тук, дръскотинката, но. Това ще го махнем. Да, добре. Няма спасяваш. Е, добре, де. Само трябва да си по-еляк, някъде 4-5 дена трябва да... Да не гриба. Добре, не това ли ме пулям. Да, айде каква най и за хамалин мазеха. А, да, той ще... Ето, сбогаде. Виж само след гонг какво става. Я покажи и те. Оле. Да ви запиша повече от състезанието днес, но ми се прецака нещо като апарата, както да е. Докато ходих по улицата, се пробвах да записвам и чак сега разбирам какво е на другите хора, които качват, защото бях чул, че се оплаква, че всеки ги гледа по улицата като не знам какви. Да, верно, всеки те гледа като бит смокър предстал. Не знам, защо така мога да се възприеме това, да се снимам. Се чекам един приятел и отиваме в 21. Който от Пловдив и ходи някъде другаде, грешка. Тя отиваме с прасето към 22, който закъсня. 3 минути, това е на уважение към моето време. Вини таксиджият. Тя отиваме и ще видя да ви снимам оттам нещо и после като се върнем. Ако не, това ще е всичко от деска. Ако това не беше закъснял, вече щяхме да. Знаеш какво стана днеска, човек? Бях се разбрал с кокало да снимам и... Защото не, е интересно ми е. Не. Дали ще ми е интересно, кой е прасет за какво е кокало? Правда, значи кокало е един българския Херкулес. Не беше писал на стори в Инстаграм кога ще снимаме. И аз така малко го наругах и викам събота. И той, да бе, правим го. Даже ако съм с колата, ще им добачково. И какво стана? Трента кокало, въпросния кокало ми пише. Ме изкочи нещо много успешно, аз нямам модел. Има запали, човек. Е, взехме си тук някакви дюнери с прасето. Колко им даваш от 1 до 10? 8. Тига ни е насабави. Да, между другото, затова чакахме един час, не знам. Имаше някакъв пич, дет ни обясняваш там за политика и как му вземат 5 се затова ще го снима и ще качи момчета във Фейсбук. И ще неговите приятели ще го разпространят до Англия. Да. И направо беше ужас. Буквално излезнал съм в 9 да снимам, в момента е 12. Аз вече не знам какво да говоря. Аз се изчерпах. Бяхме в 22. Ти какво пи? Чай, че той е дъвчен. Мартини. Той пи мартини, наргиле си взеха там с наумче още и Red Bull. Аз пих 2 лимонади. Първата си я взех с ягода и втората директно казах на сервиторката да ми донесе каквото и да е изненада. И да, така, беше истина. Окей, и какво ще правим сега? Ти ядем и се прибирам. Да, стана късно. Пак, това беше всичко от мен за днеска. До следващия път.